много скъпо. Тези зелени, виждате ли ги тези зелени? Това са колелата на общината. Ето всичко това е мола. Много красивичко е. Това е истината. Вътре. Ама скъпо. Моля? Ще кажем, че сме пазарове. Ама всичките молове все едно и също. Всички влизаш вътре, не знаеш ако си шампана в зона. Само цените различни. Никой не знае, който се намира в мола, ако е в София, Тел-Авив, Канада, ако не чува езика. Сега, ако гледате отпред вас надясно, ако виждате тези къщи, сега малко ще се строят, селото това место, преди няколко години, това са били по-малки къщурки, както онези, събориха и правят нови, повече етажи. Това при нас е най-вече мода, защото нямат достатъчно земя, заборват старите къщи, дават още 5, 6, 7 етажа да се направят. Тези, дето са живяли на тези стари къщи, ще получат нова хубава къща на хубаво место и другите той ги продава той. Той е път надясно. Отива към Натания. Окей. Ето виждате ли, всичко това са били онези къщи. Ето виждате ли ги сега тези стари къщи? Наляво. Ще вземе малко време. Само тези хора, които живеят тук, искат повече си. Давате двойни къщи, ама искат повече. Там са небостъргачите, виждате ги там напред. Сега всичко тук е, как да ви кажем, нови, модерни, ама ултра скъпа работа. Това е думата. И тук наляво. Тук няма много да живеят, не само, че нямат пари и не ги интересува. Разбирате ли? Те искат место, дето е по-централно в Тел-Авив, ще ви покажем. Още малко. Там поне можат, как да ви кажем... Нощен живот. Да ходят на кафенета, такива. Тук живеят малко по-възрастни и такива с пари.